Серина Уилямс спечели историческа 23-та титла от големия шлем, след като победи с 6-4 и 6-4 сестра си Винъс в финала на Australian Open. Серина стигна до седмата си титла в Мелбърн, без да загуби сет, а победата ще я върне на първото място в световната ранглиста при жените. До момента тя имаше 22 титли от големия шлем, с което изравни рекорда на Штефи Граф. 35-годишната Уилямс става най-възрастната шампионка в шлема и най-възрастната тенисистка заемала първото място в класацията на WTA. Винъс Уилямс от своя страна за втори път играва финал в Мелбърн, но отново не можа да стигне до върха. В началото на двобоя двете сестри допускаха доста непредизвикани грешки, което доведе до 4 поредни проби в първите 4 гейма. След това Серина Уилямс подобри играта си и проби в седмия гейм и донесе успеха в първия сет. Във втория тя отново имаше превъзходство. Винъс Уилямс се спаси от 0-40 в третия гейм и взе подаването си. Отново в седмия обаче, по-малкото от сестрите направи пробив и в последствие се възползва от първия си матчбол, спечелвайки историческата 23-та титла от 29 изиграни финала в големия шлем. 36-годишната Винъс Уилямс пък остава с 7 титли на сингъл от големия шлем. Тя има 5 титли от Уимбълдън и 2 на US Open. Бившата номер 1 в света Винъс остава с 49 титли на сингъл в кариерата си. След обновяването на ранглиста на WTA в понеделник, като ще направи скок от 6 позиции. Този сблъсък бе под номер 28 в двубоите между двете сестри, като Серина има вече 17 победи срещу Винъс.